Здравейте! По постъпила молба от вас да покажа решаването на някои задачи, свързани с реакции между водни разтвори на електролити или още известни като ионно-обменни реакции. Първо искам да обясня какво всъщност са електролитите и кога говорим за реакции между техните водни разтвори. Електролитите са вещества, каквото вещество е, например, готварската сол или изписана с нейната химична формула натриев хлорид. Когато поставим натриевия хлорид в чаша с вода, се получава воден разтвор на натриев хлорид. Обаче вътре във водата това съединение се разпада на натриеви положителни и хлоридни отрицателни иони. Тоест електролитите са вещества, които във воден разтвор се разпадат на иони. Абсолютно всяко едно вещество, което е електролит, във вода се разпада на положителни и отрицателни иони. При някои съединения може да имаме повече от един положителен и повече от един отрицателен, но в най-общия случай, в 90% от вариантите, имаме един положителен и един отрицателен ион. Положителните иони ги наричаме катиони, а отрицателните иони ги наричаме аниони. Ето да видите как изглежда една такава симулация. Ето ви натриевия хлорид, готварската сол. Когато си посолиме ястието, вижте, падат кристалчетата, натриев хлорид и веднага във вода виждате, че те се разпадат на иони, защото имат ионно-кристален строеж. Също може да се случи и с някои молекулни съединения, които имат доста полярни молекули, във водата също да се разпаднат на иони, каквато, например, е солната киселина, сярната киселина. И ето тук отстрани са ви показани натриевите положителни и хлоридни отрицателни иони. Ето във водния разтвор те постоянно са ето така в движение, плюсове и минусчета. И така, имаме разтвор на електролит. Значи всеки един разтвор на електролит, казахме, съдържа веществото разпаднато на иони. Например, в друга чаша имаме сребърен нитрат. Същото вещество, което е електролит, поставено във вода, се разпада на сребърни положителни иони и нитратни отрицателни. Забелязвате, че ионите могат да бъдат образувани от само един атом, като натриев, хлориден, сребърен, или от група атоми, както виждате, това е сложен ион, нитратният ион. И така, имаме два водни разтвора на електролит. Кога говорим, че ще протече реакция? Значи трябва в една друга чаша да смесиме тези два водни разтвора на електролити. Както казах, в тях щастливи си плуват натриеви положителни, хлоридни отрицателни, от другата чаша сребърни положителни, нитратни отрицателни. Естествено, знаете, че плюсовете и минусите се привличат, така че трябва да знаем какво ли ще се случи между натрия срещайки нитратния и между сребърния срещайки хлоридния. В тази конкретна ситуация всъщност среброто и хлора образуват неразтворимо във вода съединение. Така че, когато смесваме два водни разтвора на електролити, имаме два случая. Или да протече реакция, или да не протече реакция. Нас се интересува кога казваме, че протича. Казваме, че реакция протича, когато имаме три случая. Получава се, както в случая, който ви написах, утайка. Какво всъщност става? Ами част от ионите, които сме ги смесили, се харесват, като сребърния хлоридни, образуват съединение, което не се разтваря във вода. Това съединение пада на дъното като утайка. Втория вариант. Явно реакции протичат, когато част от ионите ги изнесеме от разтвора и те вече не съществуват като иони в този разтвор. Къде може още да ги изнесеме? Ами може в друг случай да се отделят нагоре като газ. Значи втория вариант да е протекла реакция между двата разтвора на електролита, някои от ионите да се харесали, да се превърнали в съединение, което напуска разтвора под формата на газ. Кой е третия случай? Ами да се получи слаб електролит.
слаб електролит в реакциите, които вие ще решавате, това е водата. Да не кажа 100%, но повечето примери, които се дават, реакцията завършва с получаване на вода. И дори тия примери, които се дават, това са реакцията на неутрализация, взаимодействие на киселина с основа, при което се получава сол и вода. Защо слабия електролит го смятаме за реакция между електролити? Защото слаб електролит значи, ако поставиме 100 молекули вода, то само една, две, максимум три от тях ще са разпаднати на иони. Ще кажете, да, ама то нали във вода го слагаме? Слагаме го във вода, но всъщност, ако вземем за пример, да кажем, да смесиме натриева основа с солна киселина. Типичният пример за реакция между киселина и основа. На какви иони се разпада натриевата основа? На натриеви положителни, хидроксидни, отрицателни. Солната киселина. На водородни положителни, хлоридни, отрицателни. Като ги смесиме тези две вещества на едно място, всъщност натриеви положителен вижда хлоридния, обаче те са си електролити, двата, това съединение натриев хлорид, така че тези иони продължават да си получат сливи в разтвора и още не се е притесняват от това, че се виждат. Обаче, когато хидроксилния се види с водородния, то се получава съединението вода, което всъщност е слаб електролит. Една, две, три на 100 молекули се разпадат на иони, така че тези иони се изнасят от двата разтвора на електролита и тогава говорим за реакция между електролити. А за реакция между водни разтвори на електролити или още така наречените ионно-обменни реакции говорим само и единствено тогава, когато имаме получаване на слаб електролит, газ или утайка.